следва една разходка до графство Съмърсет в Великобритания, където колегите от Deutsche Welle ще ни покажат как се приготвя по традиционен начин едно любимо на много хора сирене – чедър. Гледайте! Това е едно от най-продаваните сирена в света – чедър. Произвежда се в много страни. Но какво всъщност прави това сирене толкова специално? Искаме да разберем откъде произлиза чедърът – в английското графство Съмърсет. Кое отличава чедъра? Труден въпрос. Чедър е доста твърдо сирене. Това е начинът, по който изварата се обработва и пресова. Какво е чедъра? Това е нашето специално сирене. Чедърът. Той изглежда така, но ще го разгледаме по-късно. Чедър все още се прави традиционно в тази фабрика за сирене в Съмърсет. Тук искаме да разберем каква е тайната на оригинала. Суровината мляко ли е? Тук идва от крави, пасящи на свободна паша. Съмърсет има много добра трева. Около 18 различни вида трева, които имат много предимства. Различните треви озряват по различно време на годината и някои от билките подобряват вкуса на сиренето. В Мандра, Уесткоум, млякото пристига от 6 сутринта. Първо се затопля и заквасва с кисело-млечна култура. Сиренето се прави, когато Роб Хауърд добави сирище – ензими от стомасите на телета. В сирището има ензим, наречен химозин. Той реагира с млечния протеин. Протеините започват да се разтварят и комбинират. Виждаме това в млякото и в сместа, докато се сгъстява. За да се направи сиренето, твърдите парчета се отделят от суроватката. После трябва да се извлече течността от сиренето. От люспите, сиренарите оформят блокчета, които стават по-твърди чрез нарязване и редене. Ние наричаме това чедъринг. Терминът се използва само от производителите на чедър. Това означава подреждане на блоковете. С всеки ред отивам малко по-високо и ги разтягам. Въпросът е да се разтегне изварата и да се изтиска влагата, която все още е вътре. Това придава на сиренето добра текстура. Прави го компактно и плътно. Сиренето, пресовано в кръгла форма в края на деня, се съхранява за зреене между 12 и 18 месеца. Тук складовото помещение имитира традиционното съхранение в хладни пещери, както в чедър от 12 век, селото в Съмърсет, където за първи път се споменава твърдото сирене. Днес в малкия град има само една мандра за сирене. Чедърът иначе се произвежда предимно промишлено. Няма защитено име, така че сиренето може да има много различен вкус. Чедърът, който купувате в супермаркета или в чужбина, е доста еднороден. Текстурата е различна, гумена. Обикновено не е толкова кремообразен. Чедър се продава в различни степени на зрялост – млад, средно и стар. Магазинът на Мандра Уесткоум предлага само едно ниво на зрялост, но вкусът пак варира. Чедърът от сурово мляко винаги е малко по-различен на вкус. Има малко по-различен вкусов профил в различните дни. Нашето сирене винаги се прави от млякото, което кравата е дала в този ден. В фабриките млякото се стандартизира и смесва. Защото супермаркетите искат продукт, който винаги да е с еднакъв вкус. Ние искаме различен вкус всеки ден. Въпреки че чедърът не е просто чедър, сиренето от Югозападна Англия е на устата на всички.